Предстоящите европейски избори са в фокуса на всички институции на общността, но парламентът има още много важни задачи в 4-те месеца преди вота. Разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани, гарантирането на правата на работещите в транспортния сектор и приемането на България в Шенген са сред ключовите теми за българските евродепутати. С един от тях, Андрей Новаков от ГЕРБ ЕНП, разговаря специалният пратеник на Евронюс България в Страсбург, Йорданка Костадинова. Да видим. Господин Новаков, благодаря ви, че приехте да застанете пред камерата на Евронюс България. Вие сте в топ 100 на най-влиятелните евродепутати според EU Matrix. Вашият глас се чува. Борбата за правата на транспортния бранш е една от вашите каузи. Ще ни разкажете ли малко повече за това, тъй като вие вече на няколко пъти прекосихте Европа с придружавайки шофьори на тежкотоварни автомобили, по-скоро камиони, и имате практически опит от тези прекосявания. Благодаря ви за поканата да участвам в ефира на Евронюс. Причината да съм толкова ангажиран със съдбата на шофьорите и на транспортния бранш, то е, че никое друго работно място в Европа не е такова, каквото е за тези момчета и момичета, благодарение на които всичко, което ни заобикаля, е на мястото си, било доставено на време. Сигурен съм, че всеки друг бранш на тяхно място отдавна би поискал промяна на тези условия, така че да могат да я вършат работата си далеч по-леко, защото към момента пресичането на граница отнема до 2 дни. Да не говорим, че това създава почти 200-250 евро загуби на ден на камион за компанията, която го стопанисва. Така че не можем да си позволим тези средства да не ги вложим или в заплати, или в инвестиции, така че да се завъртат в икономиката. Аз вярвам, че е въпрос на организация, защото към момента много ненужни проверки се извършват на границите, което създава тези опашки. Разбира се, ултимативната цел е влизане в Шенген и по суша, което би отменил граничните проверки на шофьорите, но това не означава, че всички останали към момента проверки, които се извършват, биха отпаднали заради Шенген. Например, никой в момента не задължава НАП да е на границата. Нито ДАИ, нито КАТ, нито миграционните проверки, нито обезпаразитяване. Всичко това би трябвало да е регулирано в Митническия съюз. Но моята лична цел е, докато влезем в Шенген, Европейския съюз да наложи стандарт от 60 секунди за проверка на камион, защото така не може повече да продължава. Тези хора не могат да живеят повече по този начин. Европа не може да продължава да губи. И в същото време, да си казвам, и хората напускат работа. Има 600 000 шофьори на достиг в Европа. Те ще станат 2 милиона след няколко години, просто защото никой не иска да работи в толкова тежки условия. Засегнахте темата за възрастта на шофьорите в среща с медиите. Бихте ли разискали тази тема по отношение на възрастта на шофьорите? Има недостиг в Европа. Как бихме разрешили този въпрос? Именно заради недостига Европейската комисия предлага нова директива за шофьорските книжки. Там доста противоречиво, според мен, се предлага сваляне на възрастта на шофьорите с категория C и D, които могат да управляват тежкотоварни камиони и автобуси. Като към момента с придружител можеш да започнеш с 17 да управляваш такъв камион и на 18, ако имаш удостоверение за професионална компетентност, да получиш и книжка. За мен това е доста рисковано. Съгласен съм, че трябва да има повече шофьори, да има повече работна ръка, но не и с цената на човешкия живот. Аз вярвам, че тези 3 години от 18 до 21 са много ключови за развитието на всеки човек и включително за това как реагира в различни ситуации. Трудно ми е да си представя как един 17-18 годишен млад мъж или жена, млад човек, би могъл да управлява 40 тонна композиция през зимата в тези трудни условия, при положение, че за такова нещо се изисква много опит. Най-малкото опит на пътя в обикновена кола. Затова и аз ще настоявам за компромисен вариант, в който да се изискват гаранции за безопасността на хората, които са на пътя, и включително за собствената безопасност на шофьорите, които управляват тези камиони. За мен временно решение е привличане от трети страни. В случая за България най-леко би било с Молдова, с
бесарабски българи, които лесно биха се адаптирали в българските условия. Така или иначе, от 1 април би могло да издаваме шенгенски визи, с които тези хора, преди да станат български граждани, биха могли да пътуват и да работят спокойно. Военният министър Тодор Тагарев коментира, че България възнамерява да инвестира 6 милиарда евро в инфраструктура за отбрана. Има ли възможност в настоящия европейски бюджет и можем ли да се възползваме от членството си в Европейския съюз, за да модернизираме инфраструктурата си за отбранителни цели? Европейското финансиране за отбранителен капацитет и за повишаване на отбранителен капацитет датира от няколко години. Бих казал, че още през 2017-2018 година започнаха разговорите в тази посока и отделянето на финансиране. Докато се стигна до тук, в момента програмата за свързана Европа да отделя 1 милиард и 700 милиона евро, забележете, за инфраструктура, която е с двояко предназначение. От една страна може да се ползва за цивилни цели, разбирайте, да се разширяват магистралите, да се укрепват мостовете, да се разширяват тунелите, така че да могат да минават повече автомобили, повече трафик, повече камиони, но ако се наложи, тя да може да предостави свободно движение на едрогабаритни обекти, на военна техника, която бързо трябва да се придвижи от едно място на друго. Войната в Украина и руската агресия ни показаха, че това е било много правилно решение. За мен обаче недостатъчно финансиране и следващия програмен период това финансиране трябва да се увеличи. Така че приветствам това, което е казал министър Тагарев. Истина е, че трябва да се инвестира много в България, особено защото заплахата е по-близо до нас, отколкото до държави, където се намираме в момента, включително в Страсбург или в Брюксел. Такова инвестиране с европейски пари може да помогне от една страна първо на индустрията, която разработва радари, чипове, лазери, които могат да се използват както за цивилни, така и за военни цели. И от друга страна, много важно, пътища и инфраструктура, която може, не дай си Боже, при необходимост да се използва за пренасяне на военна техника, която иначе към момента не би могла да мине по мостове, които биха се срутили под тежеста на БТР или МТЛБ-та и друг вид тежка военна техника. Във връзка с въпроса ви за разширяване на Европейския съюз, Западните Балкани и развиване на инфраструктурата там, е изключително важно за подчертая нещо, което постигнаха българските евродепутати тук. Радвам се, че бях съпричастен с тази инициатива и тя беше именно коридор номер 8, неговото разклонение София, Скопие, Тирана, Дурес и изграждане на магистрала, която да свърже от една страна нашите държави, от друга да даде възможност на НАТО за придвижване на военна техника от албанския бряг до Румъния включително и то по пътища, които са предназначени за това. Европейския парламент каза да, Европейския съвет каза да. В крайна сметка програмата за свързана Европа разшири този коридор и България ще може с европейски пари да извърши постигането на една отколешна мечта, а тя е да свърже най-после София и Скопие, а разбира се по-късно и с Тирана и Дурес. Надявам се тогава, когато войната свърши, тези връзки да могат да се използват за мирни цели, най-вече за повече туризъм, за повече обмен, за повече пътуване, за повече търговия, за повече сближаване между нашите държави, защото виждаме какво носят тези блага тук в Страсбург. Едната спирка на трамвая е в Германия, в Кел, другата спирка през моста отива до Франция, до Страсбург. Трябва да направим така, че да не е странно да пътуваш от София до Скопие за не повече от час или за час и половина по нормален европейски автобан. Как виждате надигащата се вълна от все повече държави, в които управляващите партии са от крайната десница? Как виждате този въпрос, ако желаете да отговорите, разбира се? Съвсем закономерно го виждам, тъй като не може Европа да се превърне в бежанския лагер на цял свят. Разбира се, ние сме солидарни и съпричастни. Милиони намериха своя нов дом в Европа, но имаме своя капацитет и лимит. И когато започнем да пренебрегваме собствената си идентичност, да пренебрегваме собствените си културни характеристики, в това да станем по-добри гостоприемни,
има сериозна група от хора, които не приемат това олевяване до степен, в която безконтролно всеки, който пожелае да може да пресича границите на Европейския съюз, това води, разбира се, до махало съвсем в обратната посока. Хора, които, според мен прекалено крайни, започват да излъчват послания, които са много добре разбираеми, които говорят за огради, които говорят за, за по-твърд отпор на, на тази политика. Аз, разбира се, считам, че трябва да се намери баланса и то е първо онези, които желаят да се интегрират, да работят, да си плащат данъците в Европа, спазвайки порядките ни тук, да го направят, но всички, които са склонни да извършват престъпления и да разчитат безконечно на социалните системи, просто трябва да намерят начин да се стегнат и да поемат отговорността за своя живот, а да не го правят европейските данъкоплатци.